И здравейте, тук днес имам Фендър от Пипи, тук при мен е Носус. Тей сега. Аз съм скочил, знаеш. Тей. Сега снимахме един клип, ма... Да не спомена какво стана. Да дам помощ кача. Кой ли рейдж квитна? Си замълча. Ти бе, какво ще си замълчаваш? Какво става? О, Репика, да знаеш, че иронията снима. Какво викаш? Снимам, кажи хай. То си Мамчо в дъното къде. Чува ми са мишката, нали? Да, стига с тая мишка. То е everywhere, майко, то сквик. Какво става тук, бе? Аз ще пуша. Носи ти кнок ли си, бе? Не, аз съм брат 2. Брат 2. Брат 2? Ха? Айде да си дадеш аксито, искаш ли? Айде. Everywhere дропва. Да, бая дропва. Къде имам с отива пак. Ти си зад мене. Не. Къде сте? Дори everywhere трапа. Не. Дори името не мога да му прочита. Сока? Вие ревер. Много тъп име този. Младежа. Гледа ни те лепни в трапа. Секси лейди, сладка лейди. Ама къде сте? Коя посока? Имаме трап до линията. Ама коя посока? Я знам. Аз едно си искам хъм ти да влезеш. Аз ще го направя едно Аз момче. влязах! Ние мине път сосела, мале, не сосела, с Носуса. Обърках се. Знаеш колко? Аз съм армор 2 ексета, човек. Everywhere, не си го и помисляй. Аз ще стоя до вратата носи. Сега да лега. Трепи го, аз ще стоя до вратата. Лагнали, бе? Лагнали? Да. Сега ще красне. Тук е едно момче до мен елитно. Отлага. Носи бит, аз ще пазя вратата. Аз взех тройка. И за мен по-трудното, ей! Отивам заради тебе, умрех, сега ти ще умреш. И аз ще го килна и готово. Аз се бия с някакъв бос роб. Носи, само да кажа, акцията му е за мен. Иде вика. Не стига, че ти го паза да не излезе, той има Ender Chest. Fuck you. Аз трябва да се измъкна в някакъв трап съм там. Не, вътре! Не. Кой сега снимаше? Аз. Кой ще ти? Ирония? Да. Ама че... Аре, бе, Носа се, ти знаеш посоките. Майка ти мръсна! Кой ма бие, бе? Къде са биете, бе? Кажи посока, бе, човек. Там е... Норд. Норд ли? Идвам. Сега вземам парк. Но си имаш ли криперек? Нямам вече. Норд идвам. Не мога да избягаме, бе. Как? Ти една... То е запушено тук. Ма Норд в някакъв трап е, къде? Абе, само Норд напред. И ще виж, ще ви удея. То за ако ни отвори, ще го изнасиля. Къде? Добре, има в наматик си трапа ли къде? Не. Репа, ето на отзад! То се качи, Ройо! Абе, по... Тъпанак. Вляз при Къде, него, бе, човек? отвори пака, но се! О, вие не знаете посоките, бе. Аз го питам коя посока. Норд няма никой. Ти беше до нас, бе! Отгоре ли къде? Умрях! Това вие ли сте, бе? Ами не, батко ти! О, но се! Без каската ми. Аз няма се качи, аз не мога да се качи Но тама. се ще го килниш, давай! Аз не мога да се качи тама. Мой сми! Бетни са има телепорт. Лагам! Ирония, бетни са има телепортни. Агна му! Ирония, аз го убивам. Лагам. Аре, бе! Абе, какво ти е Репика? Ай, как дъпна. Аксието за мен. Аха! Знаеш ga? Но си за мене, чули? Бе. Приемай. Какво вика Аксието за мен? Ах, ти нагия. Тя се бя. Събия то. Вие не знаете посоките къде се събия. Абе, не знае посоките. Как ли си, бе? Ирония ме рекна го да знаеш. Хубаво, идвай в хома да ми дадеш сите и братата. И голденките ми... Колко ти бях? 10. Ай, дам 13 да са рано.
И къде ви е трапа? Това са моите, бе! Значи, ето си. Ето. Я тихо малко. Ирония, къде ти е трапа до линията, бе? Там точно... Това Ирония меча. Ето. Искаш ли си много? Натиск много. О, майко, сега ще че са рипнали. Добре, че му заби човек. Да се покажа ли координати? Аре, ей! А те не мога да. Ма ли де се пак? Майко, баба идва. Моли? Как да заглуши? Без да говориш. Те, това е пент. Мама, пак ти спаси гъза. А? Пак ти спаси гъза, викам. Да, бе. Без да иска го килна, хубаво, че му лагна. Аз пак ще го килна. Хи-хи-хи. А знаеш как бях задънен в ъгъла? Тя не бе, смешно. Взере го бе... Ами аз ги взех пиче. Реплика на Уест ни е това. Трапа. Чули бе? Батал. Той е затворил, май. Да мре в кофите. Този клип ще бъде качен, нали знаеш? Знам. Ай, скачи, да. Скочили са, Рон. А то това, аз скачам. Рон, наката, ерза. Мерза. Човек, това ми удари 4 хита и свали 4 сърца с ръчичка. Кой бе? Наката. Истия работи, бе. Кой бе? Той сървър го побъркаха. Наката ме удари 4 пъти. 4 пъти ме удари 4 сърца. С ръчичка. Сега искаш ли ерза да пукне в трап? Не искам в трап. Искам да не се намай. Абе! Мама ти, Ронио. Сега не бях аз виновен. Да ти пук. Мале, много си тъпо е. Не бях аз виновен. Абе, напред мен. Абе, Ронио, ти си голям тъпака, бе. Спасих ти функта, стоп. Какво си ми спасил? Функта. Спасил Убих си. хит с наката, бе. Да, бах ти. Фулката, човек. Опса. Абе, ти си голям тъпанар, бе. Не бях аз виновен, бе. Как ще не беше, бе? Ти мина пред мен, бе. Брат, ти нали каза, че няма скачаме в трапа? Казах, скачай. Не, ти си ужасно тъп. Да, Господ, как мога да има такива тъпаци? Ами Господ явно да, щом ги има. Умни. Съм де, брада. Мамо, Ага. студена, даде ли ми сета? Да. Ма не. Какво же? Сен да има кара в клипа, не да има садба. Ами. Аз ям Просто се спаси. фулити. Ленито ме изнасилва. Подява ли ще бягам към трапчето? Много съм жалък, нали? Хора, напишите в коментарите. Знам, че всичко ще й дам, а карай се. Шанс. Той ленито ме заряза. Къде си, бе, слабак? Ще да хода към трапа, бе. Кой? От всички. Бедротчката. До бедрока. Според тебе, Вие имаме два до бедрока. кои са те? Има ония стария. И той е сега новия. Той да не е до бедрока. Мия. Къде сега, слабак? Не идва! Как няма да идвам, бе? Той на някаква миска.
Носи да ти иба путката. Тихо е. Кой тихо? Сега може да го бутна в трапа, по-лесно ще да умри. Какъв дроп! Не ми дроп. Който... О, Иванкото. Иванката... Искаш да залитне? Не искам. Бой поленито. Давай. Айде. Майко. Не, майка ви да иба, кой го направи? Кое? Ще кажа аз кой е. Ей! Видя ли го това? Какви са тези новости, цялото от обсидиана? Не знам, аз го гома. Аз ако можеш да ва хвана. Да, че аз съм тъп. Къде сте? На Кинг Мит. При стария трап. Значи при намерато. Да. Вие ли да? Дропнах го. Кога? Да. Нищо не взех. Кой ги взе? Тъпи виски! Да ви умрат и виските. Тия виски почвам да ги хейтя много. Бах ти бокуците. Да, само да спомена клипът Облерона и Букук. Иронио, бързо при трапа на Мато, там има един голям трап. И ко? Там е Ерза и сега ще ма би. Долу ли той? Да. Няма го е. Един голям, с жълти стъкла, при намалото трапа горе-долу. Ерза. Жълти стъкла. Той при бедрок линията на един голям трап е тъпи си, бе. Бедрок линия. Аха! Гилита! Да, изкачай. Ай, че и Ленито ж дой сега. Сега ще не засилят. Вече някакъв дойде. Това е Ленито. Той е слаб. Ти сега го дропна, нали? Да. Я. Какъв... Калаква, бе. той не дропва ли ме, мама му? Ще щупим сета, бе. Бой, бе, сега ще щупим сета. Аз се заимам следния. Окей. Аз ще бе по-ясно. Още някакъв дойде. Той е затворен. Бах, затворен той. Аз викам да бягам и да лифтвам, Няма как да стане. Аз не знаеш, че не обичам да се измъквам. Няма да стане, Рони. Сигурен ли си? Да. Ама ако лепна кош каеш. Няма да стане. Сигурен? Абсолютно да. Той ония се махна. Не, вътре е. Но сега ще успия. Баба, ще успееш. Като ти казвам, че ще лепна. Не. Не му подценявай. Хитна го та. Не съм. Лепнах. Убиха та. Наистина ли бе? Да. Лъжиш. Не. Не са. Стига, бе, човек, пак ме остави сам, бах ти жалкара. Като ти кажа, че ще лепна, значи ще лепна. И как лефта, бе? Аз съм прав. Мен не ме оставят. Като не знаеш как да им бягаш. Умрях, човек, а ти бах ти жалкара, бе. Ай, би се до край, бах ти нуба. В клипа лепна. Сега взема твоите фотки. Ай, чао, хора.